Боголюбиви брати и сестри, и аз на свой ред отечески и вседушевно ви поздравявам по случай великият празник на Божествената любов. Празникът на светлото Рождество Христово. Макар че живеем в тежки и трудни времена, времена каквито са били и времената, когато се е родил Христос, времена на войни, на кръвопролития, на болки, на страдания, на страх, на смърт, на ужас. Въпреки че и днешните времена приличат на онези, в които се е родил Христос, никой и нищо не може да заглуши и да отнеме от човешките сърца оная радост, която ангелът възвести на целия свят, като каза: ето, благовестта ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото в града Давидови се роди Спасител, който е Христос Господ. Раждането на Господа Иисуса Христа е наше спасение, защото на земята слезе Бог, второто лице на светата, единосъщна и животворяща и неразделна Тройца, Бог Слово, Господ Исус Христос. Дойде князът на мира, който да примири човеците, но да примири и човеците с Бога. На земята слезе лекарят на лекарите, който изцерява всяка болест и всяка немощ. Слезе, за да въвземе върху си нашите грехове и понесе върху себе си нашите немощи и да ни спаси. Мислено, ако си спомним картината, библейската картина на Витлеемските ясли, не се е намерило място, където да се роди Христос. Та трябвало да се роди в една пещера. Аз вярвам, скъпи мои чада, че днес в сърцата на всички вас ще се намери място, за да се роди Христос. Сърцата ви ще се превърнат в ясли, в които да се роди Бог, за да заживее с вас. Когато Бог заживее с нас, никой не може да бъде против нас. Това е празник на радостта. Радост, която никой никога не може да помрачи. Защото се роди Спасителят на човешките души. Нека заедно с витлеемските пастири, нека с ангелите да възпеем и ние нашия Господ и да молим да бъде всякога слава във висините Богу, на земята мир и между човеците блага воля. Амин. Честито Рождество Христово, на многая и благая лета. Амин. Благоденствено и мирно и житие.